Здравейте! За първи път през годината Българска народна банка отчете ръст в взетите ипотечни кредити. Започва ли нов имотен бум? Какви са добрите и лошите практики в бизнеса с недвижими имоти? За това ще говорим в днешната бизнес линия с моя гост, господин Добромир Ганев, заместник-председател на Национално сдружение недвижими имоти. Здравейте! Здравейте на вас и вашите зрители! Господин Ганев, да започнем по-потребителски нашия разговор. През последните дни Комисията за защита на потребителите съобщи за няколко случая, свързани с недвижими имоти, които е разгледала. Как ще ги коментирате? Ами да, всъщност бяха коментирани няколко случая, един от които свързан с, мисля, покупка на имот от клиенти, които са подписали договор с една компания, закупили са го от друга компания и комисията мисля, че обяви подобна практика за не добра и неравностойна като клауза. Всъщност, абсолютно нормална практика е в цял свят, не само в България. Тогава, когато подпишеш споразумение, договор с една компания и огледаш един имот, ако случайно го закупиш и го гледаш от друга компания, дължиш всъщност двойна комисионна. Това го има в европейски стандарт. Просто самите клиенти трябва да бъдат предупреждавани, че ако гледат един същи имот с две компании, различни, има вероятност да платят двоен размер хонорар. Така че това не би трябвало да бъде неравностойна клауза, нито да бъде някакво нарушение, но ние ще излезем с официално становище от сдружението за защита на нашия бизнес. Другата ситуация, която вероятно ще се коментира, е във връзка с ексклузивните права като неравностойна клауза. Всъщност това също в европейския стандарт, който е и български държавен стандарт вече, ясно се подчертава препоръката за работа с изключителни права, с ексклузивни права, като един от най-ефективните начини за двете страни. И за компанията брокер, и за потребителя. Така че, може би, Комисията за защита на потребителите е добре да ни покани на среща, да обсъдим тия въпроси преди да взема някакви становища, защото говорим за европейски стандарт, приет от Европейска комисия и вече и български държавен стандарт. Така че... От друга страна, не може да не се съгласите, че комисията гледа да защити максимално правата на потребителите и вие имате право на свое мнение, както обяснихте току-що, но предполагам, че много хора, които ни гледат в момента, си мислят, че все пак има и не чак толкова добри практики, които вашите колеги по един или друг начин проявяват. Със сигурност и в подкрепа на това твърдение самото ръководство и цялото Национално сдружение на недвижими имоти през последната година направихме поне няколко кампании във връзка с използване недобри практики от наши колеги. Някои от тях членове, някои от тях не членове на сдружението, но това е без значение, когато говорим за защита на потребителите. Така че ние самите сме в основата на изсветляването на такива подобни практики. Една от тях беше свързана с заблуждаваща реклама, например, с фалшивите оферти. Те продължават да бъдат използвани към настоящия момент, особено в наемните отношения, т.е. в рекламата на апартаменти, които се отдават под наем. Между другото, много случаи станаха известни в тая посока. В тази връзка НСНИ организира преди около година среща с КЗП ръководството, включително и с нейния председател и комисията, на която представихме тези случаи, след което ги изпратихме като сигнали, около 30 сигнала, на които сигнали беше отговорено, че всъщност няма никакво нарушаване на Закона за защита на потребителите, което ние също оспорихме, но нямаме никакъв отговор. А има ли случаи на фалшиви брокери, които да не работят за никоя агенция и по този начин да прибират, да кажем, никакви облагаеми от данъци комисионни? Има. НСНИ през годините е реализирал и кампании с НАП включително. НАП се изказа изключително интересно във връзка с нашия бизнес за това, че няма никаква регулация, че няма регистрация дори обикновена регистрация на хората, които работят в този бизнес. Ами ще ви дам пример, че в почти всички държавни общински предприятия, свързани по някакъв начин с бранша имоти, много често има служители, които извършват подобна брокерска дейност. В средите на адвокатите също има много хора, които извършват подобна дейност. Включително и в последно време се коментира дали брокерската и адвокатската дейност не са едно и също.
на което, разбира се, ние също отговорихме по съответния начин. Няма как нито брокера да бъде адвокат, нито адвоката да бъде брокер. Това са съвсем различни професии, не само в България, в цял свят. Да разбираме, че вие искате държавна регулация във вашия бранш? От самото създаване на сдружението, изобщо от началото на стартиране на бизнес преди 25 години, свободна търговия на недвижимостите, Национално сдружение на недвижими имоти е търсило начин да бъдем по някакъв начин регулирани с цел защита интересите не само на бранша, а по-скоро на държавата, във връзка с фиска, например, в връзка и с защита на потребителите. Това е професия, чието услуги се ползват много рядко. Това е специфичното. Много рядко от нашите клиенти и самите потребители няма как да имат информация какво точно трябва да получат, ползвайки един път живота си или два пъти максимум. Говоря за обикновените потребители, за обикновените семейства, която честотата на покупка на имот там е максимум един-два пъти в техния живот. И поради тази причина ние сме изготвили включително и проектозакон, който бяхме предложили на разискване в гилдията, на няколко кръгли маси в страната, сред бранша, потребителските асоциации включително. Той все още не е приет, но той е либерален. Не става въпрос за някакви лицензии, забранителен режим, затваряш бизнеса. Изключително либерален, става въпрос само за доказване на професионална пригодност, на компетенции, на регистриране и спазване на определени етични норми. НСНИ има етичен кодекс, но в крайна сметка НСНИ няма да е организацията, която ще управлява, например, една камара, ще бъде създадена нова такава. Така че през годините ние самите сме искали нашия бранш да бъде достатъчно регулиран, за да може да предоставяме еднакви по качество услуги, така че потребителите бъдат доволни. Добре, да преминем и към другата основна тема. БНБ отчете един ръст на взетите ипотечни кредити за пръв път през 2016 година и естествено започнаха заглавия, задава се имотен бум, в сравнение с периода 2004-2008 година. Всъщност статистиката на БНБ обхваща тази специалност едномесечен период, сравнен с същия месец на предходната година. Това е изключително кратък период, изобщо за бизнеса с имоти, за всякаква статистика. Обичайно нормалният период е минимум 6 месеца, за да се види някаква тенденция. Но това, което трябва да кажем е, че едва ли може да говорим за бум, но със сигурност последните година и половина има раздвижване сериозно на пазара особено на жилищни имоти, но не само, особено пък и в големите градове. И това е абсолютно логично на база на макроекономическата обстановка в страната, свързана с някои неща в банковия сектор. Първо, КТБ катализира, т.е. случай КТБ катализира изключително много желанието на хората да използват недвижимостите като една възможност за затваряне на своите пари като сигурен начин. Това е жилищния имот, обичайно е добре позната материя за по-голяма част от българите. И това беше една от възможностите да се избяга от тая несигурност в този момент. Но в последствие, освен този катализатор, имаше и съвсем логични икономически причини. Ниските лихви по депозитите също дадоха един тласък на желанието на хората да търсят някакви нови възможности, една от които, разбира се, колко върват в момента лихвите по депозитите, по ипотечните кредити? Това искате да... По ипотечните има промоционални лихви от 4,5 до към 5,5, което е почти два пъти по-малко от периода на онзи бум. Това няма как да не се отразява на желанието на много хора, които имат добра работа, добри доходи, да потърсят възможността в този момент, когато и цените все още не са показали някакъв невероятен ръст след онзи спад по 30-40%. Добре, веднага друг въпрос следва логичен, защото хората се напатиха да се задава тогава пък имотен балон, който доведе до следващ крах. Защото то са едни циклични процеси, които винаги по една или друга причина следват. Да, няма как да бъдем 100% гарантирани от подобни явления, но ми се струва, че самите купувачи от една страна са изключително логични в вземането на решения.
не на всяка цена искат да придобият собственост. Интересуват се от финансовата тежест, която ще бъдат обременени те и семействата в следващите 20 години, например, ако е такъв размера на кредита. И вземат много информирано решение. Второ, те са изключително информирани по отношение на това какви нови технологии се влагат в сградите. Така че много трудно би се случило това явление, което се случи преди 8-9 години. Още повече то пък беше в резултат на едно невероятно търсене от чуждестранни граждани. Масово и то за инвестиции, не толкова за живеене. Така че не бих могъл да сравня. Освен всичко друго, инвеститорите също са логични. При тях също като че ли има повече логика при вземане на решението за стартиране на някакъв проект. Рядко ще видите в момента на пазара много големи проекти. Голяма част от проектите все още се финансират поне са по-малки с собствени средства на съответната компания. Все още са малко заемите в сектора на строителство на жилищни сгради. Така че струва ми се за някакъв балон много трудно може да говорим, особено пък сегашната икономическа ситуация в Европа и света. Един последен въпрос в нашия разговор. Хората, които биха се заинтересували до края на годината да си купят ново жилище или пък да го продадат, как ще се движи този пазар? Ваши колеги казват, че ще има ръст. Може би вие имате вашите прогнози. Когато говорим за някакви прогнози, за някакви тенденции, обичайно коментираме съвсем усреднени стойности. Тоест, имайки предвид, например, жилищен пазар, говорейки за големите градове, вероятно, не във всички райони, може би ще има подобен ръст около 5 до 10%, сравним с този ръст и през миналата година. Затова има предпоставки, аз изброих някои от тях. Те са логични. Много хора, освен всичко друго, отложиха покупките на имоти в момента, когато падаха цените. И това е логично. Когато падат цените, хората не купуват, защото очакват още да паднат. В момента, когато има едно такова предвидимо състояние на пазара, хората предпочитат да стартират една подобна покупка. Така че, вероятно, подобен ръст и тази година, но не е задължително това да се случва във всеки район на отделните градове. Благодаря ви, господин Ганев, за този разговор, за тази прогноза накрая. Дано сме ви били полезни, уважаеми зрители. Така завършва днешната бизнес линия. Сега останете с програмата на Телевизия Европа.